вълна от нови случаи на насилие срещу жени. На този фон депутатите промениха на първо четене текстове от наказателния кодекс. Добър вечер, започват централните новини на BTV. Аз съм Виктория Петрова. Добър вечер, аз съм Юксел Кадриев. Ето водещото в четвъртък, 3 август. На извънредно заседание правната комисия прие на първо четене по-строги наказания за лека и средна телесна повреда. Отстраниха шефа на Пловдивската полиция след протестите заради убийството в Цалапица. Премиерът Николай Денков с обвинение към предишните управляващи. Става дума за милиарди левове и за сериозно забавени реформи. Това е подложката, за да кажат защо е необходимо промяна в Конституцията и премахване на статута на служебното правителство. Транспортираха с хеликоптер у нас ранения при инцидент в Скопие фен на Левски. След случая Дебора наяви излязоха още случаи на насилие над жени. В продължение на почти три денонощия 22-годишно момиче е държано в плен в дома на криминално проявен мъж във Видин. А депутатите от правната комисия в парламента приеха на първо четене промените в наказателния кодекс, които предвиждат по-строги наказания при агресия. Всичко по тази тема сега от репортерите ни. Първо към Владислава Тричкова. Здравей, Владислава! Здравейте! Всеки ден има нови и нови сигнали за насилие срещу жени. Един от последните случаи е от Видин. Оказва се, че там в продължение на почти 3 денонощия 22-годишно момиче е било буквално в плен на 19-годишният си вече бивш приятел. Той е криминално проявен, осъждан е за грабеж. През тези около 65 часа, в които момичето не е можело да напусне къщата, той е било бито, а косата му е подстригана. Важно е да отбележим, че сочният за извършител от няколко месеца има и забрана да доближава въпросното момиче на по-малко от 100 метра. В същото време пък в Бургас момиче, жена, бременна, загуби детето си, след като е била удряна в корема от приятеля си. Оказва се, това не е единствения случай на насилие на бременна жена в града. Вижте още. В неделя 22-годишното момиче е затворено в дома на 19-годишния си бивш приятел. По данни на разследващите, няма доказателства момичето да е заведено до там на сила. Година и 7-8 месеца вече той почваше само да ме тормози, да ме бие. Според обвинението, в чуждата къща момичето е държано против волята си и то близо 3 денонощия. Вчера сутринта пострадалата е успяла да избяга от дома на извършителя при съседите, откъдето са подали сигнал. През тези около 65 часа, през които момичето е било в плен, е било малтретирано. Затова е обвинен 19-годишният криминално проявен Радослав. Нанесъл и побой с юмруци и ритници по главата и тялото, остригал косата и с ножица. На 30 в неделя ме пострига. Преди да ме пострижа, ми направи интимни снимки. Накараме да направя един вулгарен видеоклип. Още, какво да кажа вече? От 30 юли тази година мъжът има забрана да доближава пострадалата на по-малко от 100 метра. Случаи с насилие има и в други градове. В Бургас за последните дни три бременни жени от града са потърсили помощ след упражнено върху тях домашно насилие. Започва да я удря в корема и не само. И така че следствие на тази агресия изтечат водите и губи детето си. Обект на агресия става и друга 23-годишна бременна жена. Чувствате ли се винове? Днес в районния съд в Бургас се гледа мярката за неотклонение, насочения за нападател. Казвайки, че ще я убие. Едновременно с това и на нас е удари в областта на главата, блъскал я и я влачил. Той обяснява, че по-скоро обратно тя го е нападала. И още един случай от Бургас. Мъж малтретирал съпругата си преди няколко години, сега нанесъл побой и върху бременната им дъщеря. Днес съдът в Бургас остави в ареста мъжът, обвинен за побоя над бременната си жена, а утре се очаква съдът във Видин да гледа мярката за неотклонение на 19-годишният Радослав. Владислава Тричкова, благодарим ти. Зачестилите случаи на насилие над жени, за които разказахме, предизвикаха извънредно заседание на правната комисия в Народното събрание. В отговор на агресията депутатите приеха по-строги наказания.
Какво обсъдиха и решиха народните представители, ще разберем сега от Ванина Неткова. Здравей! Здравейте! 4 часа дебати, по-строги наказания при агресия и нова дефиниция в правния мир – интимна връзка. Така може да обобщим извънредното заседание на правна комисия, до което се стигна след недоволството на хората, изразено вече няколко дни в протести. Така депутатите единодушно приеха, че при нанасяне на средна телесна повреда наказанието се увеличава от 6 при сегашно действащия закон до 8 години затвор. 2 години лишаване от свобода и без право на пробация при нанесена лека телесна повреда, увеличава се и паричната глоба от 500 до 1000 лева. Най-много спорове и въпроси се появиха при третата промяна, а именно за домашно насилие вече да се считат и случаите на агресия не само при брак или съвместно съжителство, но и при интимна връзка. Като големият въпрос е какво точно означава интимна връзка и как ще се доказва. Окончателният отговор на този въпрос ще стане ясен и след окончателно приемане на текстовете, най-вероятно през септември. А сега ви разказваме дебатите от правна комисия. Законовите промени обаче не решават проблема с агресията, признаха законотворците. За да се преустанови това насилие, са нужни комплекс от мерки. Щяхме ли днес да сме тук, ако съдии като Гьонева бяха направили правилната квалификация, защото всеки юрист, като прочете текста за средна телесна повреда, ще разбере, че това е средна телесна повреда. Днес ние се събираме да увеличаваме наказания с ясното съзнание, че грешката не е в закона, а в прилагането му. Има чадъри. Те са политически чадъри. Те са административни чадъри. Те са довели до едно феодализиране на местната общност. Там, където едни са недосегаеми. Дълбокото политическо противопоставяне няма място нито в тази зала, нито в този контекст, нито в тази ужасна житейска ситуация. Надявам се да спрем с истериите, свързани с джендърската идеология и да видим зад тази димна завеса, да видим реалния проблем, а той е много сериозен и много жесток. По-строгите наказания получиха подкрепа. Не се променя обаче дефиницията за лека или за средна телесна повреда. Последното зверство, тъй като аз не мога да го квалифицирам по друг начин, което обаче съгласно медико-биологичните признаци вещо лице е приел за лека телесна повреда, то като контрапункт на това ще посоча, че лека телесна повреда е и скубане на коса. Спор се появи за това какво точно означава интимна връзка, при която жертвите да получават защита. Тя е недоказуема. Как се доказва интимна връзка? Бихте ли ми обяснили? Това, което е предложено като дефиниция, няма да постигне нито ефекта, който желаем да бъде постигнат. Според приетите текстове, интимна връзка означава доброволен, относително траен съюз между две лица, при който водещ елемент е строго личния характер на техните отношения. А докато депутатите заседаваха, протестиращи отвън призоваха за цялата строгост на закона. И към още едно решение от парламента, без дебати, правна комисия отхвърли наложеното от президента Румен Радев вето върху текстове от закона за съдебната власт. А в понеделник, отново по време на депутатската си ваканция, депутатите ще се съберат в пленарната зала, за да обсъдят и там по-строгите наказания срещу насилието. Ванина Неткова, благодарим ти. Съдийската колегия на Висшия съдебен съвет изразява пълна съпричастност с обезобразеното момиче от Стара Загора и подкрепа необходимостта от закрила на правата на пострадалите. Това каза председателят на Върховния касационен съд Галина Захарова. Освен измененията, които в момента ще бъдат предмет на обсъждане и от Народното събрание, и в рамките на наказателно-процесуалния кодекс могат да бъдат предвидени много други законодателни решения, които действително да гарантират правата на жертвите на престъпления, и то не само от домашно насилие, изобщо на пострадалите от престъпления. По случая с 18-годишната ученичка, Захарова каза, че съдията е задължен независимо и суверенно да оценява доказателствата по делото и да се произнася по вътрешно убеждение.
Вълна от съпричастност за Дебора. Групата Deep Zone Project предложиха безвъзмездно да запишат нейни авторски песни, а ателие във Варна и подари перука. Бесте Сабри разказва. С пост във Фейсбук Диан Савов, по-известен като DJ Диан Соло, от името на Deep Zone Project подаде ръка на Дебора и предложи запис на нейни авторски песни или кавари в професионално музикално студио. Един ден ми попадна едно видеоклипче с това как Дебора пее прекрасно една песен. Текста буквално се е написан за тази случка. И много ме поджегна това нещо. Предложението е безсрочно и безвъзмездно. Ще поемем целият процес от А до Я, стига тя да пожелая да тръгне по тази пътека. Студиото и въобще целият нашия ресурс ще бъде на едно разположение и това би било могло да бъде като едно спасително въже да издърпа нагоре. Не го правим за да си правим реклама, както някои хора писаха в коментарите, просто искаме да помогнем. От ателие във Варна също показаха съпричастност към Дебора. Подариха и естествена перука. Заявявам желанието на нашия колектив, на нашата фирма, да подарим на пострадалото момиче перука, копия на нейната лична коса, която тя да носи до момента на възстановяване на личната й. От коментар във Фейсбук разбираме, че перуката е вече успешно предадена на момичето. Това е безвъзмездно дарение от нас. Ако лекарите лекуват тялото, то музиката лекува душата, казва още Диан Савов. И хора, нека да си използваме силата да градим, а не да рушим. И както завършва постът му във Фейсбук в подкрепа на Дебора. Когато музиката те удари, не чувстваш болка. Това е мисъл на Боб Марли. За BTV новините, Бесте Сабри. Отстраниха директора на полицията в Пловдив. Вчера министърът поиска оставката на старши комисар Васил Костадинов и на началника на районното управление в Стамбулийски Ангел Кирпиев заради пропуски в разследването на убийството на Димитър Малинов в Цалапица. Междувременно и днес напрежение и протест. Репортаж на Християния Червенкова. Тази сутрин близки на жертвата протестираха пред полицията в Стамбулийски. Бащата на Димитър подозира полицейски чадър при издирването на извършителя, който избяга в Германия. Щом не се задействаха нещата 5 дена, явно си има чадър на тази работа. Искаме да питаме защо не взеха отношение 5 дена, а се стояха по кабинетите. Близките на Димитър чакаха за среща с органите на реда. Началника на районното на момента да дойде тук, не само пред нас, пред цяла България да се извини и да си хвърли оставката. Искаме отговор защо 4-5 дни те нищо не направиха да търсят нашия Митко. С протестиращите се срещна шефът на полицията в Пловдив, чиято оставка също поиска вътрешният министър. Вие ще подадете ли оставка като морален акт? Или ще бъдете преместени? Желая ви хубав ден. Моля ви, отговорете. Няма да отговоря. Има пропуски в разследването. Това е, те си го казаха сами хората. Вчера съдът остави в ареста близнаците обвинени за укривателство, а единият от тях призна, че е станал свидетел на убийството. Забити виновините от Стамбулийски, Християния Червенкова. И в този час пореден протест на хората от Цалапица. Недоволните са пред полицейското управление в Стамбулийски. В момента виждате картина на живо. Събралите се хора смятат, че има прикриване на случая и забавяне на разследването. Повечето хора държат в ръцете си плакати с надпис «Справедливост за Митко». Сега политика с блъсък между редовна и служебна власт. Забавени реформи и загубени милиарди. Такива обвинения отправиха управляващите към предшествениците си от служебното правителство Донев. Това е смешен плач, така отговори на критиките Гълъб Донев. Повече по темата сега от Митю Маринов. Здравей! Здравейте! Последните служебни кабинети са извършили множество нарушения, които предстои сега да бъдат разследвани и може дори да се стигне до прокуратурата. Това каза днес на специален брифинг премиерът Николай Денков. Сред нарушенията, които той посочи на днешният брифинг, бяха това, че България е сключила неизгодна за страната сделка по време на служебното правителство Донев с турската газова компания Боташ. Както и това, че служебният кабинет не е направил
направил нужното, за да се противопостави на това, за да не бъде придобит Пловдивския панаир. От своя страна, бившият служебен министър-председател Гълъб Донев пък отвърна, че всичко това е невярна информация. Обясни, че се отклонява по този начин, чрез днешния брифинг, вниманието за важните в страната теми. Още от първия си работен ден на кабинета се е наложило да гаси пожари във всяко министерство, обясни Николай Денков. Сред наследените проблеми са нарушение на закона за бюджета, възможност да загубим пари по плана за възстановяване и не спазване на европейски регламент за медицинските хеликоптери. Става дума за милиарди левове и за сериозно забавени реформи и действия, от които могат да произтекат тежки последици за икономиката и за хората в страната. Това е мита, че служебните правителства работят безупречно, като противопоставяне на редовните правителства. Не е мит. Ако се върнем назад в историята на България, всяко едно от служебните правителства е вадило България от кризите, в които са я вкарали редовни правителства. Бившият служебен премиер нарече всички обвинения опит за отклоняване на общественото внимание от важни теми, като съдебна реформа и покачването на цените на горивата. Кажете ми за 2 месеца какво е свършило това правителство. Сетете се за нещо реално, което е свършило. Нищо. 2 законопроекта, които са подготвени от служебното правителство, те се хвалят с тях, че са ги внесли за разглеждане в Народното събрание. А каква е според Донев целта на днешния брифинг? Това е подложката, за да кажат защо е необходимо промяна в Конституцията и премахване на статута на служебното правителство. Вие днес война ли обявихте на президента? Нека да кажа, че до днес аз не просто не съм обявявал война, аз не съм давал и никакъв повод, за да се каже, че участвам в една такава война. Аз съм готов отново да се обадя след тази пресконференция на съседната сграда и да кажа, искате ли да се видим да работим заедно за решаването на тези проблеми. Кабинетът отново ще променя плана за възстановяване в частта за енергетиката, а първият ни медицински хеликоптер ще бъде готов до 15 септември. Все пак Николай Денков посочи, че последният служебен кабинет е имал и добри практики, а сред добрите министри е бил Крум Зарков, който оглавяваше Министерството на правосъдието. Митю Маринов, благодарим ти. Готови са текстовете за документа, който партиите в управлението ще подпишат, каза в тази сутрин по BTV Лена Бориславова от Продължаване промяната, но уточни, че това няма да е коалиционно споразумение, а протокол. Появиха се въпроси обаче за това, кой е авторът на някои от предложените промени в Конституцията, например тази, дали главният прокурор да има право на 2 мандата или на 1. Това са идеи, които са застъпени от другите вносители. Дебата не е приключен. И за да могат колегите от ГЕРБ и ДПС, които осигуряват мнозинството, да разберат и да променят мнението си, те трябва да бъдат запознати с още повече аргументи и с още повече настояване. Мандат трябва да е един, той трябва да е по-кратък и на следващото място председателстването трябва да е от министъра на правосъдието. Няма предложение на ДПС, искам да съм ясен с това нещо. Ние припознахме техните предложения. Ние ще предложим да няма 2 мандата, главния прокурор да бъде 1 мандат от 5 години. Благодаря. Откъде се появи тази идея първоначално да бъде? Това беше от проекта, който бяха работили работните групи на ППДБ и на ГЕРБ. И ние го припознахме, защото счетахме, че това е добро предложение. Наистина, като се замислиме, щом ще махаме правомощията на главния прокурор, по-добре той да има по-кратък мандат, 5-годишен и да не може да повтаря, за да не се задържа прекалено дълго един човек на поста. И още теми в емисията. От днес Националният осигурителен институт изплаща майчинство в по-големия размер, който беше прият в бюджета – 780 лева. Тъй като увеличението е в сила с задна дата, от началото на годината ще има и доплащания за родителите, които са получавали обезщетения от януари насам. Това засяга над 54 000 души. 46 000 от тях са получавали пълния размер обезщетение, т.е. им се полагат по 70 лева допълнително за месеците, в които са били в майчинство. За тези, които са го прекъснали, за да се върнат на работа, сумата е наполовина. Гергана Петрова ще усети по-високата сума за втората година от майчинството след няколко месеца. Пресмята, увеличението би покрило съвсем малък дял от разходите около бебето й. Памперсите за месеца, това е.
А знаете, при дете има много повече разходи от просто едни памперси. 70 лева за нищо няма да помогнат, но все пак е нещо. Минималното трябва да е поне 1000 лева. Поне. За жените, чиято втора година от майчинството тече в момента, преводите, които ще получат днес, са различни, но цялата допълнителна сума от началото на годината ще бъде изплатена на куп. В какъв размер е тя? Всеки, който има ПИК на НОИ, може да провери в сайта на Осигурителния институт. Ако една майка е била без прекъсване в отпуск за отглеждане на малко дете до 2 годишна възраст в периода от януари до 30 юни, днес ще получи по банковата си сметка 420 лева доплащане, плюс пълния размер на обезщетението за месец юли 780 лева или общо 1200 лева. Икономисти казват, увеличението е трябвало да стане факт още с предходния бюджет заради инфлацията, която засяга и бебешките и детските стоки. За много бедни домакинства с деца най-вероятно ще има някакъв така доста отчетлив ефект в домакинския бюджет, но по никакъв начин не можем да го наречем някаква форма демографска политика. Тоест тук по-скоро става дума за корекция, тъй като вече имаме механизъм за минималната заплата, с който са обвързани тези плащания. На практика тук по-скоро говорим за едно връщане на покупателна способност на по-бедните семейства с малки деца. Според Николов, раждаемостта може да се стимулира чрез подобряване на социалните политики и здравеопазването. За БТВ новините, Кристина Налбантова. Тема в развитие транспортираха у нас 29-годишния привърженик на Левски, който беше намушкан с нож в Скопие. В момента той е настанен в ВМА без опасност за живота. Подробностите от Габриела Кирамечийска. Здравей! Здравейте от Военно-медицинската академия. Точно така, 29-годишният привърженик на Левски вече е тук в болницата. Новината за това всъщност я съобщи министърът на външните работи Мария Габриел. По нейни думи, по-рано през деня той е докаран с полет на държавния авиационен оператор, като в хеликоптера с него е бил и екип на Военно-медицинската академия. Нека отново да кажем, мъжът е извън опасност за живота, в стабилно състояние. Въпреки това е в реанимацията на лечебното заведение под денонощно наблюдение. Нашият екип успя да се свърже и с майката на 29-годишният мъж. Тя отказа да застане пред нашата камера, но ни каза, цитирам, че е спокойна и че той е в най-добрите лекарски ръце и най-важното вече е на родна земя. Габриела Кирамечийска, благодарим ти. Седмица след футболните сблъсъци, Левски приема Шкупи в матч-реванш от Лигата на конференциите на стадион Георги Аспарухов. Очаквали са напрежение и този път. Включваме Димитър Тасев. Здравей! Здравейте от стадион Георги Аспарухов. Съоръжението ще бъде пълно до края на предел. Към този момент всичко е спокойно, а напрежение за щастие не се очаква, защото след инцидентите преди седмица УЕФА забрани на гостуваща гитка да гледа матча днес, т.е. от Северна Македония. Няма да има привърженици. Иначе може да се ориентирате. Страшно много хора, повече от 15 000 души днес ще подкрепят Левски, които имат преднина от 2 гола преди след първия матч, т.е. преди днешния, и са само на крачка от това да се класират в следващия етап на надпреварата. За сега всичко е спокойно, надяваме се да няма провокации и нещата да останат така и до края на футболната среща. За сега това от стадион Георги Аспарухов. Димитър Тасев, благодарим ти. Полицейска операция по пътищата в Старозагорско. Проверявани бяха леки автомобили и камиони. Органите на реда следяха за неизрядни документи, наличие на алкохол в кръвта и претоварване на превозните средства. Освен шофьорите, пътниците също бяха проверявани. Има контакт, с който се измерва теглото на товарните автомобили. Към момента има един установен с претоварен, който е установен и съответно е взето отношение от колегите. Има установени още нарушения, като неползване на обезопасителни колани, годишен преглед, няма минат на автомобилите и още други нарушения. Кои са най-честите грешки, които шофьорите допускат на магистралата? Експеримент на BTV в репортажа на Диана Теодосиева. Интензивно движение и тапи, а грешка на шофьора може допълнително да задържи трафика, обясняват експерти. Ето го, колегата от Турция си кара. Той си решил, че лявата лента си е негова. Трябва да се кара в дясна свободна лента и да
лявата да се използва, когато се изпреварва. Освен високата скорост, рисково е и бавното шофиране. Този не се прибира, въпреки че е длъжен, и кара с 90. Даже с 70. Този съответно е засече. Ето ти ситуация. Максимално позволената скорост е 140 км в час. Препоръчителната минимална скорост за леките автомобили е 100 км в час. Риск можем да създадем и когато сме паркирали. Аварийната лента е място, на което ние спираме само с някаква конкретна нужда, но не за да използваме за туалетна, не за да използваме за да си почиваме. Спираме само тогава, когато има настъпила авария. Поредните без триъгълник. Спрели са си, мигат си, няма триъгълник. Както аз си карам, е там горе в дясно ми изкача един бус, спирам в лявата лента. И човек си стои по къс ръкав, ето към мантинелата се беше облегна. Дори сигнал не беше подал към спешна помощ. Или към полиция, нещо долу да му помогнат. Припомням на всички, че е задължително да си увлечем светоотразителна жилетка и да поставим на поне 50 метра триъгълник. За BTV новините, Диана Теодосиева. Започна повторното поставяне на историческите жълти павета в София. Ремонтът на ремонта се наложи заради разместване на настилката след пренареждане. Тогава фирмата изпълнител беше глобена с 100 000 лева. За сега няма нарушения, уточняват от местната власт. Очаква се движението по булевард Цар Освободител да бъде пуснато в началото на учебната година. То беше спряно в средата на юли. Преди да се фугира, тогава, когато още няма пясък в фугите и най-добре се вижда как са наредени, не разрешаваме фугиране, преди да мине, грубо казано, комисия ежедневно, която да ги прегледа и да разреши въпросното фугиране, което става на няколко пъти. Така че връщаме се още един път към строителите. Наистина по-важно е качеството, на второ място е срока, но ще се опитаме така до средата на септември да приключи участъка. Над 10 големи летни ремонти в София. Очаква се всички да приключат до 15 септември. През есента се очаква да бъде пуснато и трамвайното движение по Цар Борис III. Отново опасни горещини у нас. В Велико Търново синоптиците отчетоха почти 37 градуса в следобедните часове. Стойности, които приближават рекорда от 37,6 градуса, отчетен през 1998 година. Приятната утрин накара мнозина да заменят дневната разходка с ранна. Излизаме по-рано, след обед вкъщи. И късно вечер пак. Хубав ден, хубаво слънце. Други още преди обед потърсиха прохлада във водата. Днес е ден за басейн. Хем се забавляваме, хем не усещаме горещините. Температурите се повишиха рязко още по обед. Измерените на слънце 38 градуса не спряха туристите в обектите на открито. На вентилатор. И на разхлаждащи вода повече. Така. Отпускарите заложиха на естествена прохлада сред природата. Дърветата правят сянка и температурата се променя. Страхотно е. И с водата наоколо и рибките особено е чудесно през летните жеги. За някои жегите обаче се оказаха непоносими. Ами поне 5-6 имаме такива. Колебания в стойностите на артериалното налягане. Често хората колабират, особено тези, които не пият достатъчно течности. Затова съветът на лекарите е да ограничим стоенето на открито, особено в часовете между 12 и 18. За BTV новините от Велико Търново, Марияна Трифонова. А за утре е обявен жълт код за високи температури в цялата страна. Очакваните стойности са между 35 и 38 градуса. В 10 области важи оранжев код за горещини, Плевен, Велико Търново, Русе, Благоевград, Пазарджик, Пловдив, Стара Загора, Кърджали, Хасково и Ямбол. Там температурите ще са около и малко над 40 градуса. Нова гореща вълна и в Южна Европа. В Испания метеоролозите очакват термометрите да отчетат над 40 градуса по Целзий. На север, във Великобритания, градусите са есенни. Обявен е жълт код за порои и възможни наводнения. В Аржентина, където в момента е зима, отбелязаха рекордни температури до 30 градуса. В Лос-Анджелис камери запечатаха гръмотевична буря и проливен дъжд, които затрудниха трафика. Достъпът до Акропола на Атина ще бъде ограничен. Причината – да бъде опазен като световен паметник на културата.
Най-големият архитектурен и художествен комплекс, завещан от гръцката античност на света, се посещава на ден от около 23 000 души и броят им расте постоянно. Това налага допълнителни мерки за опазване на монумента. От 4 септември ще бъдат допускани до 20 000 посетители на ден. Те ще са разпределени в часови зони от 8 сутринта до 8 вечерта. Акрополът е отворен за визити от 1833 година. Той е защитен исторически обект и около него е наложена буферна зона, като дори района над него е забранен за полети. Засилени мерки за сигурност във Вашингтон. След няколко часа бившият американски президент Доналд Тръмп трябва да свидетелства пред Федералния съд по повдигнатите му обвинения. Метални бариери бяха поставени около съда и Капитолия. Обвинителният акт, изготвен от прокурор Джак Смит, е от 45 страници. Той е за предполагаем заговор и намеса в штурма на Капитолия заради усилията на Тръмп да остане на власт след загубата му на изборите през 2020 година. Бившият американски президент е избран да отговаря лично пред съда по обвиненията, като се очаква да пледира невинен. Отново у нас напрежение в Плевенско заради незаконен приют за безстопанствени кучета. Според жители на Коиловци, той е в пределите на селото и в него се отглеждат на 200 кучета при липса на хигиенни норми, а лаят и миризмата са непоносими. Много лошо живеем тук, миризми. Лаяли от цяла нощ и нощеска, от един часа не съм спал, госпожа. Децата ни вече не искат тук, внучата не искат да идват тук, защото мирише. Как живеем? Не живеем, ние просто ще умрем и ще останат само кучетата. Това е положението. Не сме против кучетата, че са до нас, скочиха в Коиловци. Собственичката на имота показва паспорта и твърди, че всичките 204 ноги са чипирани, кастрирани и обезпаразитени. Периодично аз прибирам всички агресивни, всички изхвърлени животни от вас и от други хора. Според кмета, благодарение на приюта в селото е решен проблемът с бездомните кучета. Ако не се прибере някъде, дали е тук или на друго място, то ще остане на улицата, ще бъде агресивно, гладно и така. Според агенцията по храните обаче обектът е незаконен и трябва да се изведе извън селото, за което обещаха съдействие. Крайната мерка е да се изземат с местните власти кучетата и да се предложат за осиновяване или в крайна сметка евтаназия. А община Плевен има проект за приют, но за сега на хартия. За съжаление няма финансиране, което е в размер на, по памет цитирам, около 3 милиона лева. Междувременно конфликтът за и против приюта ескалира. Теб не те интересуват човешките права. Теб те интересуват кучешките права. А ако някой от тях бъде нападнат утре, дали ще застане и ще говори същото нещо, което сега? Защо ви пречат кучетата? Блокиране на пътя Плевен-Никопол е следващата мярка на недоволните. За БТВ новините, Маргарита Стефанова. Паметникът на Съветската армия ще бъде преместен в Музея на социалистическото изкуство. Това каза за БТВ общински съветник доктор Антон Койчев от СДС. Вчера правителството промени собствеността на монумента и отключи процедурата, която се бави от десетилетия и предизвика остри реакции и протести. С гласовете на ГЕРБ и СДС в Столичния общински съвет процедурата по преместването започна още през пролетта. Гласувахме през месец март за преместване. Най-удачното място би било, не казваме премахване, в Музея на социалистическото изкуство. Идеологическите така, настроения, които този паметник навява, повода по който е построен, са едно. Художествената му стойност е нещо друго. Преди два месеца Националния съвет на СДС е задължил общинските съветници да изискат от областния управител на София да извърши деактуване на собствеността на паметника. Вчера ние прехвърлихме собствеността към областния управител. Оттам нататък областния управител ще взема решения, обсъждайки с Столичния общински съвет. Потърсихме областния управител на София за коментар, но не успяхме да се свържем. Все още няма яснота за сроковете и финансовата страна на преместването. Но главният архитект е получил задача да проведе конкурс за осмисляне по нов начин на публичното пространство. Дълъг път се тръгва с малка крачка. Този път е доста дълъг. Сигурен съм, че отново ще има спекулации от определени политически сили, които схващат това място като някакъв своеобразен идеологически фетиш.
След откриването на паметника на съветската армия през 1954, бившата княжеска ботаническа градина е наречена градината на съветската армия. През 20-те години на 20 век в това пространство се е помещавала и царската зоологическа градина. За BTV новините, Теодора Енчева. Преди минути областният управител на София написа в съобщение до медиите, че с оглед на обществения интерес, преместването на паметника на съветската армия е сред приоритетните въпроси, по които работи. А градският съвет на БСП излезе с позиция, че няма да позволи, цитирам, оскверняването на паметта и паметниците на тези, които освободиха България, Европа и света от фашизма. Завършваме с нещо любопитно. Японец носи кучешки костюм, за да качва видеа в социалните мрежи и да печели популярност. Какво е усещането да се разхождаш по улиците на Токио като куче? Репортаж на RTL Германия. Мечтата на Токо е да бъде куче. Японецът е популярна личност в YouTube, където качва видеоклиповете си. Най-новата му провокация е да се разхожда по улиците на Токио като четириног домашен любимец. Знам, че имаш много красива жена. Как реагира тя на идеята ти да се правиш на куче? Каза, ако спечелиш пари от това, няма проблем. Давай! Защо не го правиш по-често, например, всеки ден? Хората ме осъждат за това, което правя. Не искам да ме мислят за странен. Ако не съм сигурен, че мястото е безопасно и поверителността ми е защитена, не бих излязал. Как реагираха приятелите ти? Когато разбраха, че се правя на куче, семейството и приятелите ми бяха супер изненадани. Трябваше да прекъснем интервюто си след 20 минути, защото стана твърде изтощително и твърде горещо за него под този костюм. Вероятно нямаше да издържи дълго в него. Костюмът е ушит по поръчка и струва над 10 000 евро. Продължаваме след малко. Останете с нас.